Защо да гласуваме на изборите за Европейски парламент през май месец 2014 година, може би за много хора е много важен въпрос. Може би защото през последните години европейските институции и Европейския съюз като цяло ни се струват все по-отдалечени и все по-чужди. Но нека се опитам да дам отговор на въпроса, който поставих в началото, като ви покажа няколко предмета. Това е билетче за градския транспорт от България. Това е кутийка чай, произведена в Великобритания. А това е обикновена детска плюшена играчка, която е произведена във Франция. Какво е общото между тези предмети? Общото е, че те по един или друг начин показват нашия живот в Европейския съюз. Колко ще струва придвижването ни от точка А до точка Б е важен въпрос. По какъв начин ние ще се набавяме храните и напитките, които консумираме, също е много важен въпрос. Също важен въпрос е и как ще бъдат произвеждани играчките, които подаряваме на любимите си деца. Това означава, че ние сме част от европейската реалност, ние сме част от европейския контекст. Европейския съюз ни заобикаля на ежедневно ниво. И ние няма как да избягаме от този факт. Напротив, по-добре е всъщност да бъдем активна част от Европейския съюз и от европейските институции, като се опитваме да даваме своите съвети и да упражняваме ефективен контрол върху тяхната работа. Затова, може би е добра идея да гласуваме на европейските избори през май месец 2014 година, за да бъдем активна част от Европа.